китоловството започва тогава. Първия мамут в България намерен от Дунав. Точно така. Първия мамут в България. Румънски е бил. Това е бил Румънски. Казва се Драгош. Да. Мамута Драгош. Мамута Драгош. Да. Велик мамут. Обичал е езда. Да ходи във Вама веки и да гледа езда. И да гледа езда. Те две неща му било много любимо. Българската кухня е много богата на такива, на морски неща. На морски блюда. На морски. Основно на морски. Океански, да кажа, да. Ние тук имаме много океани, както знаеш. Много океански, да. На България на три океана. На три океана и един малко по-малък. Так, нормално. Който е Северно ледовит океан, казваме да. Му Русе. Да. Да. Русе е Северна. Да. Там зимата идват вълци от Румъния, мечки, самите да. Румънци идват. Да. Всичко има, да. Това да. Да, е чудо. Са близави румънци. Те и доварнаха. Ледоразбивачи да. Почват да излизат, да се пахат ледове. Там намериха. Китоловството започва тогава. Първия мамут в България намерен от Дунав. Точно така. Първия мамут в България. Румънски е бил. Това е бил Казва се Драгош. Да. Мамута Драгош. Мамута Драгош. Да. Велик мамут. Обичал е езда. Да ходи във Вама веки и да гледа езда. И да гледа езда. Те две неща му било много любимо. Най-вече обичал да язди хора на бивните. Да. Да. Те обичали да сядат и той ги возил. Цяла вечер. Всъщност, не. В Древна България всъщност транспортът е бил само на мамути. Така е. На бивните. Имало е шофьор, който си го е обяздвал на мамута. За къде сте? Дори мамутите, мамути са. За Монголия. Мамут кара Монголия, чакай да видя тарифата. Да. На... така, три камъка. Три камъка, Монголия. Хоп, на бивните. Ма ние сме имали флот. Пегас. А флота? Летящия кон. А прабългарския флот? Е, прабългарския флот. Ние бяхме с кашалоти, нали така? Да, ме, няма не. С кашалоти, нали? Абсолютно никой не мога да се опре. Те не случайно китайците пускат търговски флот, за да проучат какво става извън под небесното царство и попадат на българския флот и българския флот тогава бил пиратски, само тогава единствено, след това пиратство в България никога не е имало до ден днешен. Не, само, само в към диско сме се има надолу. Но, да, пиратството тръгва от кораби към диско сме се върнали, рязка промяна направим. Кораби към диско решим да видим. Еми да, много по-добре, много по-елегантно. Еми, аз ако питам един, що толкова пиратчиско и дядо ми беше пират. Пират. Той е крал бъчви, аз реших нещо по-бързо и диско. Ми да. На старо чешко пор. Примерът. Да. С Тереза Орловски. Тя е легенда на старите хора. И на по-младите също, който е гледал. Знае, че тя е жена с много достоинства. Велика. Който не е поснеция. Тя е така доста описателна, изобразателна. На... красива жена. Да. Стройна. Не го пусни сега. Стройна. После ще видим. После ще видим откъс от този филм. След 12. Да. Не, ще си го пуснем отзад на фон. Да, да. Не мога да такова възражение. Не мога да. Възражение трудно ще бъде. Да, да. Малко исторически факти. Да. Всъщност, Ямболското царство. То е Слива. Първото българско царство. Ямболското е Ямболското царство. То е преди всичките. Така. Преди всички. Още преди. И то включва. Аспарух, преди Крум, преди всички. Кобрат и така да. Аква ме тогава... е първият. Още да. Е стига. Атлантида е Ямболското царство. В Пунджата е потънала Атлантида. Разправа. И това... това е преди потопа, всъщност си е било Ямболското и царство. И като изривнала Стара планина, така? Се образува Ямболска област. След това пак на ново. То е изпарило морето. Да, изпарило е морето океана, и се е издигнало. И затова всички ямболи да. Пък плуват много добре. Много са добре, ние сме моряци. И Тиандър е Ямболия. Аха. А те имат хриле. Сериозно? Да. Тоест под вода си дишеш? Да, аз даже, ако не беше това, нямаш да изляза. Под вода? Аз се стоя в Перловската река, тук цяло. Под алкохол също може. Аз и в Бъчва мога да живея. Спига, да. Аз в на някой бирария, като вляза, викам, не ми давайте чаша. Къде е казана да варите, да вляза? Да се цоп. Аз си влизам 3 часа и си ми е супер. Да. Само ми фърят картофки, аз като делфин скачам. Скачаш? На захапе е така. Те викат, той е удар получи. Викат, не. Картофки. Това ми е упражнение, така се мятам да ги взимам. А, нещо Геро, като е, нали така е... О, Геро е така. Той така е станал диригент, защото си пил много кафета и точно... Кой е Геро, ако не е тая? Герасим. Герасим, актьора Герасим. Да. Много готин, аз много харесвам. Това си е твой избор. Мой избор, да. Прецених, че го харесвам. Преградът ти е безкрайно. Казах, че
Прецених си правил, че така си решил. Добре, може би. Може би е моето това. Да, да, да. Може би. Нека си може би. Това са субективни неща. Нещо средно между. Да. Искам и обичам да имам. Тарифа за мамут? За мамут час. Три камъка, а, три камъка от пещера, но трябва да са отлежавали в ледено езеро. Да, това, за да има раковини по тях. Да, да. Те се изтъркват и от сместа правим щит. Точно така. Който противодейства на магии, на от магии. Жреци. Точно от така. Северна Шотландия. Шотландия. Да. Въпреки, че шотландците са ни брати също. Да, и те имат поли. Но... Също шотландците са ни сестри. Това е истина. Но по майчина линия. По майчина линия са сестри. Брате са ни сливенли. Ти знаеш, че първата шотландска пола е дело от родопско дяло. Естествено, как. Те затова са кърни. Да. Един шотландец вика, погащо съм. Да, бе, аз се загърни, бе, момче. Погащо съм, вика, дайте ми нещо. Дайте, и те му дали одялото и той се увил. И оттам тръгнала шотландската пола. И другите шотландци му кажа, бе, какво нещо? Това много хубе. Не ти ли студено отдолу? Не, ма малко боцка. Тихат боцка, ето, ще го приемем. Да. И оттам се окрадат. Край, точно така. Ето, освен, че е интересно и забавно, днеска е така ученолюбиво. Да. Ние даваме знания на хората. Знанията са много важни. Ние не си говорим тук само глупости за компютри и шпаци. Да, да, да. Трябва да научите нещо. Е, точно, да, историята е... Историята е здраве, между другото. Историята е психично здраве. Най-вече. И физическо здраве. И физическо. Ти като знаеш, че си бил, че си потомък на такива хора. Да, на Ахил, примерно. На Ахил, примерно. И си кажеш, що и аз да не бъда Ахил. И никога няма хоря с джапанки, да ни мога в петата. Да. Винаги ще съм с... С маратон. С маратонки. Винаги ще съм с бутуши. Винаги. И зиме и лето. И си окей. Защото ще отида на плажа, ще настъпя мида в петата. Да, и ще умра. И тук ми се чупи врата. Да. И какво правя? Да, да. Къде отивам? Да. Това живот ли е да знам, че метата ми е изложена и на риско търговиня? Вместо да се забавлявам по бутуши, да си тичам по да плажа си е хубаво, с бутушите. Що вика ходиш с бутуши? Да ми, а ти защо не ходиш, да, е въпрос? Да. Откъде си имаш толкова вяра? А ти, страхливецо, защо не ходиш, да, с бутуши? И от кога стана модерно? И от кога? Да вървим бедни, да, т.е. боси. Да. Та за какво? Защо сега бой го? За какво умря Хенри Форд? Наистина. Така ли да живим? Да. Той какво каза? България ще пребъде. Да, ако ходите, ако обути. Ходите, обути. А за какво правих кола? Да. Да ми ходиш бос тук, да, да, на плажа. Качваш се от колата, стъпваш си бутушите, слизаш, потираш до магазина, купуваш си, връщаш се, сваляш бутушите, качваш се. След това на Синеморец, 300 метра в Бутерфлай. То в по-развитите градове си има места като спирки, на които си има сложени бутуши. Естествено, обществени бутуши се наричат това. Ама това е обществените бутуши. Те дори не се плащат. Примерно в Ямбол са без пари обществените бутуши. Защото ние имаме човек, който раздава бутуши. Да, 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 производително, производителя на обществените бутуши. Бай Здравко. Бай Здравко. Ти ходи ли при Бай Здравко? Е, Бай Здравко, как ти направи? Той ми направи червени бутуши. За Коледа ли бяха? Те бяха коледни чизми. Да, много хубави. Много хубави бяха. Не промокаем. От какво? Кито Кутюр. Кито Кутюр. Това е новата линия, деца. Това е нова линия. И са вели. Купиш си CS диск и ни бутуш. И ни бутуш. Да. Всичко, всичко върви с бутуш. Е, така е, живота е един бутуш. Като потомци на Ахил. Понякога мирише, е, много, понякога се потомък на Ахилов. Не, той е приятно слаб. Да. Това е при него. Той там се държи, не може да чуе нищо. Приятно слаб. Той се отключи. Какво казвате? Не съм имал 4 дни. Какво казвате? Извинете, не чувам. Прощавайте. Е, трябва да бъде преди 2 дни, но вятъра ме прибра другата улица. Вятъра ме отвя към стадион Левски. А той е човек, който не обича към му. Той, ето това е... Е така, той е хвърля. Да изгледаш ти, ако правиш това, което не те карат на сила да правиш. Да ядеш. Това е всичко това, което аз искам да бъда. Той е всичко това, което ти искаш да бъдеш. Ямбол, Сливен. Ин, Ян. Ин, Ян. Ние сме всичко това, което искаме и може. Е, това е. Да. Това е. Да. Вашето Ян е отишло в Сливен да се насели. На тяхното си. А Ин е останало в Ямбол. Виж какво нещо. Ние станаме Слиян. Да. Българския Сиян. Да. Станахме Слиян. Точно така. Точно така. Както виждате, и историята, и географията не са ни чужди. Не са ни чужди, напротив.
усещане. Историята си история, не може да бъде подправена. Историята никога може. Не може да бъде подправена. Много диктатури успяха. Не е вярно това. Сигурен си. Сега това, което разказваме, е забравено ли? Не. Не. Ето. Ама то няма да умре никога. Те, това ти казвам. Докато нищо не може. Здравко. Нищо не може да, да промени историята. Няма как бай здравко, докато е жив, нищо няма да. Точно така. Да, това е бай здравко, е легенда. Поръчвай си пак, той има хора, които се опитват да говорят време на екипен, но те се личат веднага. Да, да, да. Това са хора, които... Какво доверие може да му имаш? Ние имаме такава историческа памет българите. Моля ти се, как така? Не, абсолютно нормално е да не се забравя историята. Да. Но живота е така понякога. Да. Той е умрял. Не може да имаш всичко върване. Владислав Симеонов, не си много за подкрепа. Те са му казвали, защото сирените са му казвали... Сиреняро от Моторхед. Сиреняро от Моторхед ще прави сирене. Да. Българско сирене. Така ли произвеждава сирене в... Е, ние всички правим, Тони идва отвътре. Така ли? Тони от Ямбол ли тръгва сирене? То спорт това нещо. Ама... То ние не го правихме за ядене. То беше спорт. Това е просто за удоволствие. Да. Казаха и ви тук едни метални обръчи. Да. Вкарайте тук едни течности. Въртете много. Излейте ги тия буркани. И фърлете покривка върху тях. Да. И аз като луд въртях. И накрая, който първи му станат и не се подриска, да, той е шампион. Да. И печели, имаме награда. Стига. Карирана покривка. Стига. За механа. Да. И две яйца несварени. От кокошка от Зимбабве. Стига, бе. Да. И се ражда тигър. Стига, бе. Да. Мабенгалски. Защото са стари яйца. Ще го кажеш на някой млад човек и няма да... Няма да ми повярва. Невероятно е това. Който не е виждал бенгалски тигър, не е живял в този да. Живот. Да, само това шика. Това е истината в този живот. Мете на времето ги разхождаха, за да ги виждат децата. Ама сега тази традиция е изчезна за бенгалските тигри. Ей! Шуто! Бенгалския тигри продавам! Нека да ни ги върна! Показвам, извинявам се, не продавам, показвам с камбаната и всички майки дигат децата да видят бенгалски тигър. Това беше супер традиция. В Ямбол имаше, нали? То си тръгна много добре. Не, в София имаше, аз се спомням като дете как по улиците минаваха. Бенгалджиите се нарича. Бенгалджиите. А имаха четка за средстване, нали? Имах и четка за средстване. Къмшик. И с криш ги държаха от късо. Много готино беше там. Но това изчезна. Толкова хубави неща изчезнаха от миналото. Защо така не мога да... Защото историята ли не е научила я. Ние не си ценим историята. Не си ценим историята. Не е нашото.